Какво? Чуваме ли се? Чуваме се. Погледнете мен, а сега погледнете вас. Отново погледнете мен, а сега погледнете вас. Точно така. Аз съм някъде сред природата, а вие не сте. Сега, знам, че имах да изпълня едни предизвикателства, които почти изпълних или почти не изпълних. Но, къде съм аз? Къде съм? Аз съм на Видраре. Отново съм на Видраре. Вече не съм. Точно така, вече не съм на Видраре, защото съм някъде в София и купонясваме. Принцип трябваше да слушаме на Азис Автомонтьор. Поздрав, беше специален поздрав за вас, който да гледа кино с моите кола. Не мога да разваля мацки. Като преди това, открадна моята кола, али заеба, за да ходи в Вараца. Значи това, ако беше, той ще да бъде свършил. Той гледай, още седи. И така, това е поздрав по радио Северозапад. Ама нещо бъркава да е песента, ама нещо да нямам проблем. От Сашо и Стефан за вас, който ни заряза, за да ходи по жени. Така. Иначе поздрава, да? Е, поздрав за те, какво да го правиш? Поздрав. Еми, губиш, играем на Battlefield. Пиваме си. Я снимам ММНБ, ей, пишканин. Ти си пиян, не мога да снимаш. Ано здраве! А, нещо сме се обзаложили с теб. Да. Значи, мисля, трябва да кажеш дали е по-голема или е по-малка от тебе. Защото, ако е по-малка, значи Саша ще спечели един шоколад. Ако е по-голема, аз по-добре ще спечели. Пак ли беше шоколад? Не беше шоколад. Не беше шоколад, да. Ама понеже... Айде, ти ще кажеш как. Живи знам да си. Да кажеш по-голяма или по-малка, че сме заложили. Да. Това е, айде, поздрав. Вази с автомонтьор. Не, беше, ама нещо тук бъркава поздрава, така че няма проблем. И да не прекаляваш, че няма кой да ми вземе. И да не ми кажеш колата на студена да ми я зориш, ей! После имам брема с мотори. Айде! Точно така. Погледнете вас, а сега погледнете мен. Точно така, отново аз съм в парка, а вие не сте. Защото вие може би сте в Стефан, за да празнувате нашия рожден ден. Честит рожден ден, Стефчо! За първи път, всъщност не за първи път, но доста време насам ти си в България за рождения си ден. Ние всички сме много щастливи от този факт. Погледнете вас, а сега погледнете мен. Отново погледнете вас, а сега погледнете мен. Точно така. Аз съм на Карадаре, а вие също бяхте на Карадаре. Точно така. Вие бяхте с мен, когато обърнах джипа си в онази пропаст и точно вие ми помогнахте да го извадя. Когато се смихваш, разтопяваш поручки лед, а света остава горе здраво. Защото слънцето в него си ти. Също така, вие бяхте с мен на онзи дюшек в морето с онова черно чедърче на бели точки. Ядохме течен шоколад и пихме мента. Пихме мента с спрайт. Посрещнахме няколко изгрева коси и няколко залеза. Залеза посрещнахме ли? Защото аз не помня. Ако не сме посрещнали залези, тази година ще посрещнем и залези. Обещавам. Погледнете вас, а сега погледнете мен. Погледнете отново вас, а сега погледнете отново мен. Точно така. Аз съм на връх Вихрен. Тук е доста ветровито, обаче слънчево. Тук също е слънчево, не е ветровито, обаче студено. Тъй като аз всъщност, погледнете мен, не съм на Вихрен. Аз съм в парка. Така, намираме се в подножието на кончето. Всъщност, почти до него. Хапваме сандвич. Оплакваме се от наклона. И от скалите. Имало наклон. Било наклонено.
Аз не виждам да е наклонено, но щом казва... Въпрос на гледна точка. Това, което се вижда ето там, е връх Вихрен, през който вече минахме. Ето тук надолу има някакво деренце. А дясно от нас е кончето. Няма да работяш да си, тъгъгъ се наплаш, пирички с дудери. Готвиме се да минем по билото и да достигнем до ей, онзи връх, ей там. Сиси, обещахме си да ходим на Мусала, обаче не отидохме, а ти отиде без мене. Така че, тази година имаме предизвикателство да опитаме отново. Надявам се да успеем. Сиси, я погледни мен. А сега погледни всъщност себе си. Точно така, погледни себе си и пак погледни мен. Точно така, аз съм на кончето, а ти не си. Позна, аз съм на кончето, а ти не си. Аз съм бил на кончето, а ти не си била. Нека тази година да отидем на кончето. Погледнете вас, а сега погледнете мен. Погледнете отново вас, а сега погледнете отново мен. Знам, че ви умръзна да го казвам по два пъти, но ще го казвам, защото така ми харесва. Така, в момента къде се намирам? В момента се намирам на връх Синаница. Не, всъщност не се намирам на връх Синаница, ами малко под него, на хижа Синаница. До връх Синаница, Десо, не стигнахме, защото заваля дъжд, а ние се оплашихме и тръгнахме по Тангъртапе надолу, където ни заваля страшен град, което може би беше грешка и можехме да се изкачим, но както иде. Жабе, погледни мен, а сега погледни теб. Точно така, ние сме на нощна разходка в София. Отдавна не сме го правили, затова и предлагам някоя вечер да го направим пак. Ха-ха-ха. Сега сме на Иракли. С Дани. Дани с тебе. След като бяхме на Кърджали, ако не се лъжа, и направихме едно зверско парти в планината, кар парти, до 6 часа сутринта. Беше доста мощно, може би най-мощното и най-незабравимо парти. И затова те предизвиквам тази година да се върнеш, да го направим пак и да тичаме голи около паметника на НДК, след като го съборят. Обещахме си, нали? Shining day, life is a screw up, but we're going to stay one more day. In a place, you know, put the frown on me, semi says a snake. One more night, to great organ and I. Everything is gonna be, it's gonna be alright. Погледнете вас, а сега погледнете мен. Погледнете вас, а сега погледнете мен. Точно така. Аз не съм в Колкино. Но бях в Колкино. Бях в Колкино и прекарах близо 14 часа там. Беше тежко, но излязахме. Беше забавно и интересно. Хапнахме леща с ориз, благодарение на Ани, на 100 метра под земята, много дълбоко. Имаше малко водичка, бяхме малко мокри, близо край Рошелото. А защо минавам под този клон? Ми защото съм пещерняк, ето затова минавам под този клон. Погледнете вас, а сега погледнете мен. Отново погледнете вас, а сега погледнете мен. Аз ще се ударя в клона. Но това не беше така през лятото мой, когато си бяхме в къщи.
помниш ли онези кюфтенца? Тези кюфтенца. Или пък тези кюфтенца. На квартирата мой. Вкъщи мой. Ядене мой. Стилян Велинов. Карадаре мой. Тази година вкъщи мой. Ще ходим ли вкъщи мой? Кажи ми мой. Няма да ми кажеш. Знам мой. Знае мой, няма да ми кажеш. Но аз ще бъда там. Ще бъда там. Точно така, мой. Погледнете вас, а сега погледнете мен. Погледнете отново вас, а сега... Добре, хайде, стига, стига. Знам, че ви писна. Сега аз съм с главата надолу. Не. Всъщност съм под едно дърво. Не съм с главата надолу. Ето сега съм с главата надолу. Чудовище, ти какво ми пожела за рождения ден? Не си спомням. А, тази година беше пътуване. Точно така. Пътуване. Пътуване до Франция с кораб, нали така? Точно така, чакаме лятото и отиваме в, на Френската ривиера с кораб или с кола. Обещаваш, нали? Да си имаме думата. Така, но не мога да се оплача и от липса на пътувания в чужбина тази година. Погледнете мен. А сега погледнете вас. Погледнете отново мен. Добре. Така. Аз се намирам в Италия. Бонджорно, Италия! Скуза, рагаци! Не знам какво казах. Всъщност, зная, няма нищо общо с смисъла на нещата. Уча италиански по този повод. Все още не съм го научил. Мога да кажа ми волю телефонария бургер. Сверки е телефоно си. Сон леопарди, но каписко, но каписко. Сервис нонче, телефоно бургер. Всъщност няма абсолютно никакъв смисъл в тези думи, но просто мога да ги кажа. Направих едно много хубаво пътешествие. Къде съм сега? Сега съм в Неапол. Точно така, сега съм в Неапол. А сега съм в Помпей. Намирам се в Помпей, което е древно италиански град. Не знам дали е италиански или римски, защото не ме бива по историята. Какво си ти ще кажеш, защото ти си по биографията на България. Минах и през Соренто. И през Соренто. Точно така. Но бях на Бранево. Получих факс. Там свърших доста работа. И ви обещавам тази година най-после да ви заведа на Бранево и да си направим едно мега парти на чердака и на двора с басейн, с водата, която ще докарам на лято до къщата, тъй като ще купая водопровод 150 метра. Тази година за първи път къщата имаше и коледни лампички, което до сега не се беше случвало. Погледнете вас, а сега погледнете мен. Точно така, аз съм на кораб. Погледнете вас, а сега погледнете мен. Погледнете отново вас, а сега погледнете отново мен. Точно така. Аз съм на работа. Прекарах тази година и на работа, но няма как. Погледнете вас, а сега погледнете мен. Точно така. Аз не съм на луната, въпреки че ми си мисля. Като погледнете мен, ще разберете, че само ви приличам на човек, който кара кънки. Всъщност, в момента не карам кънки, ами се пръзарам по снега. Но бяхме на кънки, може би не достатъчно, и се надявам тази година да ходим повече. Бяхме и на ски, само че вие не помните, защото бях само аз, а вие не бяхте с мене. Цеци, не завърших тъл. А защо не го завърших? Ами просто защото бях в Италия по това време. Беше ми по-интересно. Но тази година вече ще го завърша. Васето. Абе, не успяхме да натъпчем 20 човека в джипа. Така че мисля, че не се справих с тази задача. Обаче успяхме
да му съборим кардана на... На 20 километра от Бургас се тресна в моята лада бесен зас. Вие сте на купон, а аз и Стефан държим моя кардан в ръка. Беше забавно пътуване, прибиране до София, цели 7 часа. Беше солено прибиране до София, само напредно, но се прибрахме. Здравейте, здравейте господин Борисов. Аз изпълних вашата заръка и имитирах една известна личност. На това не бяхте вие. Мисля, че всички се сещате кой имитирам. Но вас все още не съм ви имитирал. Не знам дали ще успея да ви имитирам, но ще се опитам в най-скоро време да ви имитирам. Така или иначе. Просто не съм толкова хубав като вас. Иначе, с тебе не пяхме тази година, но ако обещаеш да дойдеш днес тук, ще пеем. Тонка, не си бъди с гумите в джанците в розово. Не знам какво да кажа. Не знам какво друго да кажа, освен ето това. Гада свъртя от утре да вам дума тежка ще пия само гроздова. Смятам, че предизвикателството с бисквитката Орео беше преизпълнено. Опит втори! Нова стратегия! Моля! Нова стратегия! Няма стратегия. Според мен проблема е в носа, дайте да му говорим. Така, никой не е казал, никой не е казал, че мога да изява сода. Точно така. На Поли и Митко не знам какво да им кажа. Освен, че тази година ще се въртим и ще ядем палачинки. Този път обещавам. Погледнете отново вас, а сега погледнете мен. Точно така, аз съм до един снежен човек. Усмехни се, бе, снимат ни. Ай, да не забравя. Стефчо, за тебе сега аз имам едно предизвикателство. Всъщност две. Първото е да подкараш Корса. Ама не Корса Б, ами Корса А с Хиксе. Ние ще спомагаме с каквото можем за това. А второто е тази година, през идната година всъщност, да докоснеш прилеп. Прилепът те чака на Бранево, когато желаеш, обади ми се. Това беше от мен. Приятно изкарване. И сега, погледнете отново вас, а сега погледнете мен. Погледнете отново вас, а сега погледнете мен. Аз съм на пейка.